България Радио, само българска музика. Чухме Революция Z и аз искам, може да не мога да се меря с дядо Коледа, но съм вашата баба Валентина. Днес до 6 часа можете да използвате възможността да поздравите любимия си човек. На ефирния телефон 02951-5535. Обаждате си, казвате за Гери, молете се тази песен за този човек веднага. И аз казвам, добре, какво да правим, пускаме. Ако ви мързи да звъните по телефона, винаги може да ни напишете нещо във Facebook на профила на BG Radio или на профила на любими песни за любими хора. Аз също си имам профил, може на него да ни пишете. Пък. А сега да чуем кой на телефона. Здравейте, съм Емилия Иванова. Здравейте, Емилия. Искам да поздравя за приятел Стефан. Да му кажа, че без ние за живота нямаше да е това, че е бей. Ще ви моля да ми слушнете песната на Тони Димитрова за тебе, хората ти говоря. Добре, чудесен избор. Приятно изкарване на Свети Валентин. Нещо специално планирали ли сте? Надявам се на изненада, не знам. Стискам палци тогава да стане факт тази изненада. И се желавам ден на вас и хубав ден на тебе. Мерси. След 100 дни, след теб оставяш. Приждаш бързо и отминаваш. И после 100 дни, след теб оставяш. Но да повярвам не мога. Аз виждам слънце в твоя поглед. Слъчи от нежност, ти все ме галиш. И страсти огнени в мене палиш. Слъчи от нежност, ти все ме галиш. И страсти огнени в мене палиш. И още хора